Хора, отиваме на коледен шопинг. Излизам, защото моят приятел вече ме чака в колата, а той винаги бърза да не отиде без мен. Тръгваме, а аз по пътя си правя сметка на бюджета и слагам лимит колко да похарча. И започвам да си правя списък на нещата, които трябва да взема. От тук ще купя това, което сметна, че ми е необходимо, а това, което не намеря в този магазин, ще го поръчам онлайн. А сега, хайде да се потопим заедно в коледния рай. Не пропуснах да посетя и Сенсей и сега се прибираме към вкъщи, за да ви покажа какво купихме. Прибрахме се, за огромно съжаление не успях да намеря всичко, което беше в списъка ми, но ще търся онлайн. Реших лампички да не купувам тази година или поне няма да купувам от Jumbo. Ако допълнително нещо при украсата не ми достигне тогава, защото съм затрупана с такива, сигурно имам 500 метра лампички. Първо закупихме ето този стикер на Дядо Коледа. Все още не съм му намерила място, но и това ще стане. Този стикер не е коледен, но много ми хареса това, което пише и го взех. В този дом сме искрени, грешим, молим за прошка, даваме втори шанс, посрещаме с отворени обятия, прощаваме, говорим на висок глас, търпеливи сме, обичаме. Тази година решихме, че вместо венец ще сложим панделка на входната врата. Мисля, че доста добре ще стои. Следващото нещо е покривка за масата. По-скоро се води мушама. Едни прекрасни коледни подаръчета. Закачат се ето така, за стената или където пожелаете. 2 коледни чашки, които подарих на майка ми, защото тя ги колекционира. И ето този боди мист, който си взех от Сенсей. Надявам се, макар и кратък, влогът ми да ви е харесал. Дайте палче нагоре, ако е така, и се абонирайте за канала ми.